Здравейте, скъпи приятели, аз съм Жоро Манчев, бариста в Double Specialty Coffee. Имам среща с привържениците на Unity. Те са хора иноватори, с провокативни мисли и действия. Те не са хора, които стоят и чакат на едно място. Това са те, привържениците на Unity. Аз дори сънувах идването на Unity. Даже може да се каже, че го предреках. Аз също пленувах този бренд. Той накрая дойде тук. Unity е бунтарски бренд, той ще измести дявол, защото е плод на революция, а не на еволюция. Точно така. Съгласен съм с теб. Всички сме влюбени в Unity, защото е перфектен за еспресо и капучино. Вижте какво. Дявол изигра своите карти и е време да бъде сменен. Съгласен съм с теб. Виждам, колеги, че сте много развълнувани относно случващото се. Пожелавам ви успех, колеги. Наистина, обичам ви. I love you guys. I love you guys. Уважаеми зрители, това е щаб-квартирата на привържениците на Unity. Поздрави от тях, в страхотно настроение са. А вие напишете, подкрепяте ли ги долу в коментарите. Ще се видим утре точно в 10.